Славен си, Христе Боже наши, же премудреловци явлей, и спослав им Духа Святаго, и те миловлей вселенную, человеколюбче, слава Тебе. Богородице, прилежно ни не притецем, грешни и смирени, припадем в покаяние и зовуща изгубени души. Владичице, помози на немилосердувавши, почти се погибаем от множество прегрешени. Не отврати Твоя рабичте, тя воедино надежду имаме. Да умолчим никогда, Богородице, сили Твоя глаголът и недостойни. Аз ще поди не би престояла молящи, кто би нас избавил от толиких бед, кто же би сохранил до ни несвободни. Не отступим, владичице, от Тебе, Твоя гора би спасаш и присно от всяких лютих. Нине наста време се освещающе и праведни наш дет судия. Добра Ти си дошек покаянно, яко будница доволщо слезами, Господи, помилуй мя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Подами от дождеви Христе, източник и изцелени, во всечестнем храме Деви днес Твоего благословение, укроплени му гоняйчи, нито ги немощущих врачодуши телес наших. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, Дево, рук наших дела изправи, прощени прегрешени наших изпроси, нек да пети нам ангелско епение. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, Ти крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, Ти крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Премъдрост прости, услышим святаго Евангелие, мир всем. От Йоанна святаго Евангелие чтение. Да внимаваме в онова време въза Исус в Иерусалим. А в Иерусалим при овчи порци на мирка пълня по еврейски нарична Витезда, който е пет притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слиша в капаната, раздвижваше водата и който правлише след раздвижна водата оздравяваше от каквато и болест и да бе налегнат. С мир на Господа се помолим. За мира свише спасението на нашите души, за мира по целия свят, за благословените Божии църкви, за обединението на всички, за този свят храм и за уния, които влезат в него с вяра, Бога и страх Божия, стеше Божи патриарх Максим, за често презвитерство с дяхно по Христа, цели църковен приши народ, за православния български народ, за християни от наше воинство. За този град, за всеки град, село, страна и уния, които с вяра живеят в тях, за добротворен въздух, за изобилие на земите плодове и за мирни времена, за уния, които плават, пътуват по люду от страт, които са плен спасението им, за да се освети тази вода, честият действието на Светия Дух,
за да слезе върху тази вода, чистително действие на Естествената Троица, за да бъде тази вода лечител на шите телата и прогон всяка съпротивна сила, за да се изпрати Богата на избавлението в Свято Йорданово, за да всичко търсят Бога помощ и защита, за да се простят системата разма и същата Троица, за да ни направи Господ Бог синове и наследници на своето царство, чрез прощението и пречитането с тази вода, за да се избавя всяка скръбна беда и нужда, защити спасително се бъди Божие със своята благодат. Как се прави, Северация се тук в Перник, въобще само дойдете да вземете. Пресветою, пречистою, преблагословеною, славна водиш нашу Богородицу, Преснодава Мария, съвсем се ти поминувше. Сами себе дух и веж живот наш, Христос, Богу предадим. Яко подобава Тебе всяка слава, чест и поклонение, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и веки веков. Господа, помолим се. Боже, великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико, пребици, които се молят и прати Светия Твой Дух, посвети тази вода и дай на Твоите раби, всички дарители, спомоществователи, всички, които са трудили на цялото църковно настоятелство, служителите на това село, които сме се събрали тук. Премахване на страданията, прошка на греховете, изцеление от Бога и служение от всяко зло, а да и също затвърдявам същата на домовете, очистено от всяка сквернота и прогон дяволското коварство, защото е благословено и прославен пречесто лепни име Твое на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Това мое? Аз не знам. Премъдрост прости, услышим се так Евангелия мир съм. От Луки, света го Евангелие чтения. Да внимаваме. В онова време Исус влезе в Иерихон и минаваше през него. И ето някой син име Захей, който беше началник на митрите и богат човек. И искаше да види Исуса, който не можеше от народа, защото беше малък ръст. И като се затече напред по качите на една смоковница, за да го види, защото щеше да мине оттам. Исус, като дойде на това място, погледна нагоре, видя го и му каза: Захей, слез по-скоро, защото днес трябва да бъда у дома ти. И той бързо слезе го прие с радост. И всички, които видяха това, зароптаха и казваха: отби се при грешен човек. А Захей застана и рече Господу: ето, половината от имота си, Господи, давам на сиромаси. И ако някой нещо съм взел несправедливо, ще отплатя четворно. Тогава Исус рече за него: днес стана спасен на този дом, защото е този син на Авраама. Понеже син човечески дойде да подири и да спаси погибналото. Милуй нас, Боже, по лице милости Твой, молим Ти се, услыши и помилуй. Още се моли да изпрати Бог своето благословение на тази магиеница, от парака и на всички, които сме събрали тук и които сме спомогнали да осъществяват на това боголюбиво дело на ние, които ще живеят него, благочестиво да им проводи своя ангел, милостиви и предпазящи да пази от всяко зло, наставляваш ги към проблем всяко детето да изпълняват светите Христови заповеди и за да се запазят от глад, пагуба, земетръс, потоп, огън, меч, нашествие, другородство от всяка смъртоносна рана, да им дарува здраве, да им гради дългодействие, всичко плодородие, всичко да кажем: Господи, чуй и помилуй. Още се моля всички брати, всички християни. Чуй ни, Боже, спаси наше упование, всички живущи по цялата земя и на них, които са далеч в море, милостив, бъди владико за нашите грехове, ни помилуй. Защото си милостив, че полюби Бог и на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Господи, помолим се. Господи, помилуй. Господи Исус Христе, Боже наш,
който си благоволил да влезе под покрива на Закей и си стана спасен за него и целия му дом. Сам ти и сега пази невредими от зло всички, които сме стали тук пред тебе. И които сме пожелали ти служим, защото и които чрез мен недостойни при нас молитви и просби, благослови тях и това жилище. Опазвай винаги живота им, услугите им, давай изобилие чрез Твоето благословие всички Твои добри за полза. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение с безначалния Твой Отец и през светия благ и животворящ Твой Дух сега и винаги во веки веков. Амин. Мир в сън. И духови Твоему. Наклонете главите си пред Господа. Води го Господи, на Лаван, на Яков, дома на Петър, Сам благослови и тази магедница, тези, които ще работят и живеят в Твоя дом, гради с Твоя страх и запази невредимост и противните сили и им изпрати Твоето благословение в листата на жилището си. Благослови и умножи всички блага в тази новопостроена магедница, защото в Твоя власт е да ни милваш и спасяваш, Боже наш, и да Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Господи Боже наш, погледни сега милостиво към молите на мен, сменен достоен Твой раб, и изпрати благодата на престия Твой Дух върху този лед, да го освети да служи освещен на това място и на въздигнатата на него магеница, за да прогони всяка вражеска сила и сатанински замисли. Защото Ти си, който благославяш и освещаваш всичко, и затова на Тебе слава отправяме на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Хайде, слушай.